Днешно време аз гледам по света, хората живеят в суета. Питам се сега, как ще се спасят, след като не служат на Христа. Любов нямаме, злото си расте. Днешно време аз гледам по света, хората живеят в суета. Питам се сега, как ще се спасят, след като не служат на Христа. Любов нямаме, злото си расте. Господи, коленича ми те моля, Исусе, отвори ни ти очите, татко мой. Моля те, новородини, сърцата ни ти промени. Господи, коленича ми те моля, Исусе, отвори ни ти очите, татко мой. Моля те, новородини, сърцата ни ти промени. Днешно време аз гледам по света, хората живеят в суета. Питам се сега, как ще се спасят, след като не служат на Христа. Любов нямаме, злото си расте. Днешно време аз гледам по света, хората живеят в суета. Питам се сега, как ще се спасят, след като не служат на Христа. Любов нямаме, злото си расте. Господи, коленича ми те моля, Исусе, отвори ни ти очите, татко мой. Сърцата ни ти промени. Господи, коленича ми те моля, Исусе, отвори ни ти очите, татко мой. Моля те, новородини, сърцата ни ти промени. Господи, коленича ми те моля, Исусе, отвори ни ти очите, татко мой. Моля те, новородини, сърцата ни ти промени. Господи, коленича ми те моля, Исусе, отвори ни ти очите, татко мой. Моля те, новородини, сърцата ни ти промени.